Всеобхватното обяснение в любов на Софи Маринова, изпълнено на цели 12 езика, успя да завладее цялата страна. Именно за това ромският Славей и парчето Love Unlimited си спечели правото да представя родината на международното издание на Евровизия. Цяла Европа ще гласуват, като чуят думичката "обичам те" и ще гласуват. Така че, доколкото знам, така и доста... Айде ще кажат цигани, защото аз така си казвам, има в чужбина роми и ще гласуват. Оспорената борба беше между златната амазонка Дес и ромската перла Софи. Тъй като двете творят основно в един жанр и имат завиден брой фенове-поддръжници, жълтата преса побърза да припише въображаеми скандали помежду им. Спрегаха някакви интриги между мен и Десислава, а пък то няма въобще такова нещо. И двечките много си се уважаваме и като се видим и си говорим на хубави теми. Въобще, знаеш ме, че аз съм така усмихнат човек и затова малко закрих, защото ако кажа една дума, те го правят на съвсем друго. Сещаш ли се? И затова малко закрих, но пък сега вече съм при вас. През 2005-та тя участва заедно с Слави Трифонов, а 2 години по-късно с рапъра Устата. Честно да ти кажа, не знаех, че ще бъда аз. И бях тъжна. Нищо, че си изпях хубава песента, нали? Но си мислех, че няма да съм аз. Само като почнаха вече СМС да ми пишат, нали, роднини, нали, много добре са представи, ние сме тук компании, седиме, пиеме, ядеме, ще пускаме СМС. Викам, тук виж, може да спечела, нали? Купили са си ваучери. След 2 неуспешни опита, третото участие на Маринова в конкурса най-накрая се оказва печелившо. С Крум Крумов, моя продуцент, с целия ми екип, който се грижи за сценичното ми поведение, за облекло, за прически, нали? Сега те първа ще седиме, ставам още по-амбициозна, още по-така внимателна към всичко, което правя в музиката. Така че ще се постаря всичко да изглежда много красиво и много така тържествено. Поздравяваме изпълнителката за успеха и намекваме, че вече е крайно време България да стане домакин на Европейския музикален конкурс.